След това ще има някакви подготовки, които колеги ще решават померни изпити, един от които може би вече се влизали в джуд системата. Някой може да се решили. Има ли някой решил померен изпит? Една задача, начинаеш време. Браво. Ами, не е скоро ще поговорим за масивите, обикновени масиви, как се работи в масиви, как се създават, някакви функции относно масиви, сортирания, многомерни масиви, асоциативни масиви. Ще поговорим за стрингове след това, как се работи с стрингове, как да взимаме разни части от стрингове и така нататък. Прословитите regular expressions или отгоре какво са те. Ще покажем няколко примера, няколко дема. По принцип, темата за regular expressions е доста обширна и е по-скоро за цяла презентация. Може би някои от колегите ще направи такъв семинар по-подробно за регулярните изрази. Но днес просто ще покажем как се работи с тях, за да не казва, че по изпити ама ние не сме ги учили. Това ще видим през обектите, как се създава кой е клас, как се създава клас, обект, как се работи с тях и също така namespace. Нека започнем от масивите. Кой е масив? Ами дадена поредица от някакви елементи, като тия елементи могат да бъдат от различен тип. Специално в PHP, както и в някои други скриптови езици, като JavaScript. Поредицата може да бъде от различни типове елементи. Може да не са само стрингове или само числа, или само някакъв друг тип стойности. Те могат да бъдат различни. В PHP имаме функцията count, която ако е приложена върху даден масив, тя ни връща броя на елементите в даден масив. Какво друго може да кажем за масивите? Можем да добавим runtime, т.е. в някои езици са програмирани като C-Sharp, Java, масивите са фиксирани, т.е. са фиксирана дължина. Вие когато направите масив, вие казвате, нали, с определена дължина. Тук ние можем да се направим просто масив и да добавим елементи отзад, отпред. Отпред не точно, но можем да добавим елементи отзад в масива, можем да трейлим елементи, можем дори да добавим елемент на позиция, примерно ако имаме масив от 5 елемента, ние можем да добавим на 32 позиция даден елемент, като всички елементи тук по средата ще са нъл, т.е. те ще са празни. Но все пак може да добавим дори на минус някоя си позиция. Всеки път, когато правим такива неща, масива помощно се превръща в асоциативен. Тук, за пример, имаме някакъв масив от 5 елемента, някакъв простичък масив. Това се нарича за елемент на масива, горе са индексите. Как създаваме масив? Има няколко начина за създаване на масив, не е само един. Единият начин е като използваме ключовата дума Array, в скоро подаваме и изброяваме елементите, които искаме да имаме в масива. Другия е с квадратните скоби. Ако дадена промена да кажем равно на празни квадратни скоби, това ни прави празен масив. А вътре, ако добавим разни елементи, това е факто не са елементите от масива. Също така можем да използваме една функция, която, какво и казваме, от едис кой индекс почни и до и следващите на брой, примерно тук в случая 3, почни от 0 и следващите 3 клетки на масива служи нашата стойност high. И какво ще направим? Това на 0, на първа и на втора позиция ще ни сложи стринга high, както виждате тук. Това е 0, първа и втора. Тук имаме дадено примерче, можем да го пробваме направо. Само че някой забравя да сложи PHP или да не заема място по-скоро. Слагаме си нашата вълшебна думичка. Правим, виждали се отзад,
Отправим си даден масив, който е празен и тук мога да кажем array fill, т.е. array fill не връща масив. Array fill от 0 до 10 позиция, или по-скоро от 0 започни и 10 позиции след 0-та, нали, се запълни с стоеността 0,0. Ако направим варидън от myArray, и можем да видим какво се получава. Имаме... Няма да не е по-удобно с коментари. Имаме от 0 до 9 позиция стоеностите на нулички, като 0,0 го е превърнало в 0. Просто. Ако кажем 0,1, ще видим, че от 0 до 9 позиция имаме 0,1. Ако тук сложим от 3 и да продължи 10, ще видим, че ние на 3-та позиция имаме 0,1 до 12-та позиция, т.е. 3 плюс 10 за нея позиция. Тук имаме друго създаване на масив, което просто с квадратните скоби създаваме разни цветове. Можем да го си го изменяме него, printer, colors. И виждаме, че не е попълнен масива с green, blue, yellow и така нататък. Какво имаме нататък? Как се декларират масиви? Взяхме нашето демо. Как да достъпваме дадени елементи от масиви, как да ги четем и да ги променяме, ами чрез оператора за индексиращи оператор квадратни скоби. След масива, като кажем квадратни скоби и вътре в него номера на нашия елемент в масива и така можем да достъпваме. Как можем да преобхождаме с флота, тръгнем от нулевия до count от масива минус 1, т.е. това е последния индекс на последния елемент от нашия масив. Т.е. ако имаме един масив с count-а, тук ще ни е 5, нашия последен елемент е на 5 минус 1, което е 4 де факто. Какво друго може да видим? Ние можем да дисплейваме нашите стоености чрез квадратни скоби и индекса на нашия елемент. Това де факто дисплейва елемента на индекс 0. Също така това става и с асоциативен масив. В стрингчета можем да кажем fruits от apple. Де факто, ако спазим колко плодове имаме от вид и можем по този начин да достъпим нашия брой. Как да променяме дадени елементи от масива? Ами по същия начин имаме дадени коли и казваме cars от 0, което де факто е нашия елемент BMW или не нашата марка. Когато и кажем да я сменим на Opel примерно, виждаме, че след това като принтираме масива, първи елемент се е сменил от BMW на Opel. Доста простичко, мисля, че сега сте го виждали. Тук имаме дадени стойности, как да ги обхождаме. Ами това е нашия масив горе и отдолу имаме цикъл от 0 до count от нашия масив, като ние обхождаме през всяка една от стойностите. Когато имаме... Хайде по-нататък. Как добавим елемент на края на масива? Имаме двама варианта. Един вариант е с array push, което изглежда културно. Array push, като първият аргумент е масива, който искаме да пушнем и след това са елементите, които не искаме да пушнем. Тоест, ние можем да кажем само един елемент да ни пушне или няколко елемента, като тук може да добавим още няколко. Тук има пример, че имаме някакви месеци и пушваме в масива month, януари, февруари и март. Де факто вече масива ни ще има януари, февруари и март. Другия вариант за добавена стойност на масив е по този начин. Т.е. cars от квадратна скоба е равно на лада. Това не презаписва масива и не прави целия масив стринга лада, а просто това е синтаксис за добавяне на елемент в края на нашия масив. Ако имаме даден масив,
или по-скоро да се купи оператор. Ако имаме масива MOL, MANX и Google NIM, първоначално имаме някакъв масив, добавяме се с Push Januar, добавяме MARX и с Print е, ще дисплеем нашия масив. За да видим какво се е получило, имаме Януар, добавяме MARX. След като добавим на Април чрез другия синтакс, виждаме, че нашия April се е добавил края на масива. Това е поведението на двата типа добавяния. Как да изтриваме даден елемент от масив? Ами има два начина. Един е unset, като ако имаме даден масив с N наброй елементи и ние изтрием произволен елемент от нашия масив, unset де-факто ще изтрие даден елемент. Ако кажем unset на array, примерно от 2, примерно този масив, това е втори елемент, той ще зачисти този елемент, като го сложите null. И това обаче няма да промени подредбата на масива. Какво означава това? Че нашия масив ще изглежда по този начин. Имаме 0, 1, 2 и 3 позиция. Де факто ние на 0 позиция ще имаме 0. На 1 позиция ще имаме 1. На 2 позиция ще имаме 0. А на 3 позиция ще имаме 3. Което ако обхождаме този масив с цикъл, това ще ни щупи, т.е. ще ни се щупи, няма да можем да го обходим правилно. Другия по-културен начин за махане на елемент от масив е чрез splice, но splice е малко по-бавен, защото той де факто освен 4 елемента преподрежда елементи, т.е. измества ги там, където сме изтрил даден елемент, на неговото място добавяме следващия, който е поредицата. Ако си вземем това примерче, имаме 0, 1, 2, 3 и unsetнем 2, после принтираме масива. Какво се получава? Имаме array от 0, 1 и 3, т.е. ние втора позиция тук никъде не я виждаме, защото я няма. Ако се опитаме да дисплеем два пъти масива, нека се опитаме с един флоу. Нека видим какво стане, ако тръгнем да го обхождаме. Само ще кажа I++. Array. И пък по-скоро да дисплеем Echo Array от I. Не ли така трябва да обходим нашия масив? Ако само че затрием това и тук просто добавим един само че точка кърпички наклона N. Виждаме, че не се дисплеват 0 и 1 само. Защо става така? Ами, ние обхождаме, понеже след като сме unsetнали втората стойност, де-факто сме зачекнали тая, нашия array или нашия масив остава с 3 елемента. Count функцията ще ни върне 3 на броя елемента, че масива има само 3 елемента. И ние когато обхождаме с цикъла, това се обхожда между индексите или по индексите 0, 1 и 2, защото това са трите масива. На нашата 0, 0 позиция имаме 0. Това не го дисплеява като 0. Това е 0. След това стигаме до първи индекс. Това не дисплеява нашата 1. Когато стигнем до втори индекс, понеже цикъл върви от 0 до 2, понеже са 3 елемента, на нашия втори индекс нямаме нищо. И на нас не дисплеева нищо тук. А до третия индекс не стига, защото си мисля, че... Тоест, големината на масива е 3, но
Третият елемент е на позиция, която цикъла не достига. Стана ли ясно? Много сложно. Не, той е 3, може би стигна до... Не, може би стига до второ място, защото ние подхождаме от 0 до 2 позиция, понеже масива не е с 3 елемента. И на втори елемент, който ние де-факто трябва да не е последния, има 0. А третия го пропуска, защото не стига до него. Не стига до него, да. Ако искаме ако работим с Sunset и по този начин махаме елементи от масив, начинът по който трябва да го обхождаме, за да достигнем до всички елементи, е с for each. Като кажем array as prano num. И когато кажа тук echo num, ние ще дисплея 0, 1 и 3, понеже то знае кои са елементите на масива, знае, не, той знае, че масива е с 3 елемента, то не му пука на кои индекси са, важното е да ги достъпи. А фора просто бекаля по първите 3 индекса, а дали елементите ще са на 0, 3, 8 и 1000 индекс, фора не знае. А форича просто казва, дай ми следващия елемент. И този следващ елемент, независимо дали е на 2 или 7 позиция, точно го вземе, понеже е следващ. Въпросът е тук? Ако добавим някакъв елемент, бива на 20, това увеличава ли каунта? Има някакъв стандарт? Да, увеличава каунта, но ако го обхождаме с for, няма как да знаеш, че фора няма... Това се, че го увеличава каунта. Да, увеличава се. Еми, ето ще видим. Махаме на сетър и ария ни е от 4 елемента. Но така. И като кажем array от 20 е равен на 5. И като кажем echo count от array. Казвам да стрем, ще видим, че има 5 елемента. Ако тук горе кажем count, ще видим, че има 4 елемента. Тоест 45 скажем, защото няма правен ред. Още въпроси? Има ли значение как се декларира празен масив с променлива равна на квадратни скоби? Ами не. Или с арей? Ами както е по-удобно, но гледайте. Как трябва да го кажа. Array splice. Какво може да направим с array splice? Ами, ние може да изтрием дадени елементи, първото нещо, което може да се прави с него. Като първи аргумент, казваме кой е масива. Втория аргумент казваме откъде да започне, от кой индекс да започне и с каква дължина, т.е. докъде да продължава. Ако тук имаме от 1, както са тук 1 и 2, да почне от индекс 1, което е тоя, и да продължи 2, което означава 1, 2. И тия два елемента ще ги затрие. И масива ни ще остане само с Мария и Джордж. Тоест, splice. Казваме кой масив искаме да трие елементи, откъде, от кой индекс иска да започне да трие и колко елемента да изтрие от този индекс нататък. Въпроси? Също така, array splice може освен да трие, да добави елемент. Тоест, казваме този масив, започни от този индекс и изтри следващите еди колко на брой елемента, но на това място добави този елемент. Само че малко. Нека да видим. Първо ще видим какво прави с добрия кръпка кръмерче. Имаме names, които са Мария, Джон, Ричард и Джордж. Да покажем от... Нека се добавим и нашия печо, понеже ми липсва. Минка също е няма. И казваме, започни от първия и изтрий три елемента. И като кажем print r от names, само че не е namespace, от names, и виждаме, че нашия, започваме от John и изтриваме три елемента. И виждаме, че са ни останали само Мария, Пешо и Минка. Това прави нашия splice. Ако накрая добавим, ако накрая нашия splice, добавим още един аргумент, който е примерно Марков.
Виждате, че това какво прави? Започва от първи елемент, трите елемента от първи до трети, четвърти, пети, де факто. И на тяхно място, или на мястото на Джон, примерно, защото той е първият и трит, добавя Минка. Не Минка, ами Нанков, исках да кажа. Тоест, затриваме тия трите и той Нанков идва тук. Това прави нашия сплайс. Как да дисплейваме масиви? Ми имаме няколко начина. Някои сме ги показвали. Един с bar dump. Можем с printer, който до сега изпробваме. Ако имаме var export, нека помня какво прави var export. Var export от names. Да видим по какъв начин ще ни дисплейне. Ами по подобен начин на printer. Printer. Пак по същия начин. Тук може да също така малко доста добър на изглед начин е JSON encode, т.е. ние казваме енкоднини нашия масив като JSON или превръзваме масива в JSON, JSON string и го дисплейни с echo. И какво се получава ми нашите Мария Джон като квадратни скоби с стринчета. Това, което виждате тук долу е е това долу. Ами ключовете не ги взима. Ако е нормален масив, ако е асоциативен масив, ще ги взема. Ако кажем Мария е на 5 ръки, Джон е на 2 е на бюра, Ричард е на 3, дори може да ни дописваме останалите. То ще ги сложи на много преклада. Виждаме, че нашия асоциативен масив де-факто е обект, т.е. Както виждате тук от ляво и дясно са квадратни, не квадратни скобички, ами ще окупирам, ще сложа тук, за да мога да го увелича. Виждате, че това не са квадратни скоби, а са квадрати, което де-факто е обект в JavaScript или в JSON. Как да достъпваме и манипулираме масив, видяхме в нашите дема. Имаме също така multi-dimensional arrays, което означава многомерни масиви. Какво са многомерните масиви? Ами в даден масив, като елементи, да нямаме някакви прости типове данни, ами да имаме други масиви. Примерно, нашия масив, примерно array, да имаме три елемента, които и трите са масиви. В случая, тук какво е показано, имаме един масив array, който в себе си има три други масиви, които първия е 4, 6 и 3, запитайка. Втория е 2, 1, 2 и третия е на третия ред, който виждате. И това тук може да не е така, но да се скрива другата скоба и тук накрая да имам още една другата скоба. След малко ще го видим, за да не се чудите от моя кръснопис. Тук имаме пример, че нека го видим какво прави то. Де факто ние принтираме някаква матричка. По какъв начин ми казваме колко на брой реда искаме и колко на брой колони. И имаме си един масив празен, който сме създали тук. И с for обикаляме, т.е. за два вложени цикъла обикаляме по редовете и по колоните. И като на всеки ред, т.е. на нулев елемент, на първия път като влезем тук, на нулевия елемент на матрицата добавяме нов масив и в него просто добавяме нулечка, единичка и така нататък. Ако дисплейнем нашия масив, ще видим, че само че не се с принтер няма да е най-добър вариант. Echo, JSON encode от матрица. Нека да видим тук как е.
Ами, виждате, че това е нашия мулти-дименшнъл масив, който де-факто това му е първия ред, това му е втория ред, това му е третия ред, четвърти и петия ред. А на всеки ред има елементите 1, 2, 3, 4 и така нататък. Как може да го представим малко по-добре? Ами, вместо да го спливаме по този начин, просто ще обходим for и равно 0 и по-малко от count от array. Array не се казва, че наше, не е по-скоро матрикс. Ще обходим нашия масив, ще го представим като матричка. По какъв начин, ами сега ще видим. Обикаляме до броя на нашите редове. Де факто нашия външен масив има 5 елемента, като това е последния елемент, предпоследния, предпоследния, втория и първи елемент. Това са нашите 5 елемента. Това не е външният цикъл, който ще върви по редовете. Втория цикъл ще върви по нашите елементи от всеки ред. Матрицата от I. Де факто, какво казваме тук? Ами вземи дължината на масива, който е на първа позиция. Вземи дължината на масива, който е на втора позиция. Те всички ще имат. В момента всички са еднакви на броя, но така сме решили да правим. Тук дисплеиваме нашата матрикс. Само че тук не може да са еднакви рол. Първаме, че ще кръстим рол. Тук ще кръстим рол, нещо променлива. А тук ще кръстим кол, за да ни е по-разбираемо. И тук трябва да кажем рол. И ако кажем матрикс от рол, вземи ми първия масив от нашата матрица и вземи елемента на кол позиция. И ако кажем точка празен спейс, за да се вижда малко по-добре, ще видим, че ни дисплеева всички наши стойности от 1 до 20. И какво трябва да направим, за да изглежда като матрица? Просто да кажем echo наклона черта е. И това де-факто не представлява нашата матрица. Първи ред имаме 1, 2, 3, 4, втори ред, трети ред, четвърти ред, пети ред. Като всеки ред си има по 4 елемента. Както виждаме тук от начало, ние казахме 5 реда с 4 колони, като на всяка колона, т.е. всеки ред, всяка колона, числото се увеличава. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и така нататък. Тук може да се направим, не знам дали сте имали все още задачи, правилно числата да не обхождат така, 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 така. Моля? Имахте, нали? Ами, значи дълго знаете как се случват нещата. Какво друго имаме? Принтиране на матрица като HTML таблица. Може да видим какво правим. Или как ни принтира нашата табличка. Нека да го имаме в браузера. Някъде имам грешка. Да, нашата PHP. Мисля, че не съм стартирал сампа. Обаче тръгне. Добре, тръгна. Също така и коктон ме е грешен. Сам, обаче 80. Окей, окей. И нека да пробваме отново. Първи опит. Това е нашия любим Firefox, който има отговаря рекламки от някъде. Ще пробвам в Chrome. Тест PHP. Имаме табличка. Да видим какво не е наред с него. Ще си стартираме нашия дефолтен браузър.
имаме HTML, имаме head, body, body, имаме просто една табличка и нещо друго. Това е станало. Ами, ние нямаме матрикс, нямаме какво ползваме. Спираме това. Сложим се едно PHP тук. Нека видим дали ще се получи нашия номер. Да. Хайде, тръгни. Още един опит. Добре. Това е нашата матрица. Само ще спеем на такъв ставичка. 1, 2, 3, както показах, ми малко да бъгира. Какво правим? Ами просто обикаляме, само че не е това. Обикаляме по редовете и колоните на матрицата. Или по външните, по външния масив и вътрешните масиви и просто се сещаме елементите, понеже това е защото трябва хубаво е да ги скипнем, дисплеваме всички стоености на нашия, на нашия масив и вътрешните масиви. Асоциативни масиви, какво са те? Ами съдържат ключ и стоеност. Ключ, стоеност, може би сме го говорили доста пъти. В другите езици се наричат maps или dictionaries, т.е. сетове или речници по-скоро. При тях също има ключ-стойност, като типичното за тях е, че за всеки ключ може да има само една стойност. И ние, ако вече имаме дадена стойност в в този асоциативен масив, ако се опитаме да добавим още една стойност със същото име, което съществува вече в масива, стойността ще се презапише. Или ако искаме в този асоциативен масив да добавим или да кажем Orange, масива от Orange да е равна на нещо друго, тая 2,3 ще се презапише с новата стойност. Когато добавяме невалидни ключове, т.е. на даден обикновен масив, когато ще опитаме да добавим дадена стойност на невалиден индекс, масив автоматично се преобразва в асоциативен, понеже ние някак да имаме невалиден индекс в нашия обикновен масив. Какво друго? Как се инициализира? Ами по подобен начин ключ, нашето равно по-голямо стойност. Ключ равно по-голямо стойност. Като искаме да ги дисплеваме, просто на място на индекса слагаме нашата стойност. Не нашата стойност, ами нашия ключ, който искаме да дисплеваме. Понеже имаме ключ стойност, ключ стойност, ако искаме да дисплеваме стойността на пенч, просто казваме people от клиент на пенч. С forEach, добре. Следващото нещо е как инсъртваме или делитваме елементи. Ами people от Гошо, тук имаме Геро и Пенчо. Геро и Пенчо и на Гошо искаме да сложим стойността или по-скоро телефонен номер, или не знам точно кой е това. Тук имаме, след това искаме да махнем Пенчо, това е мува Пенчо и накрая като принтнем пипалите, те ще са само Геро и Гошо. Как да обхождаме такъв масив? Ами с forEach, ние го видяхме, може би, в миналата тема, да не се лъжа. Имаме даден масив, който е асоциативен S, key value, като тия key value може да не са точно със същите имена. ForEach просто ще се разбере, че първото, което е тук, трябва да му сложи key, а тук долу value. Това е. Тук имаме едно алгоритъмче, как да се броят букви в текст. По принцип има функция в PHP за правенето на това. Но тук е написано, понеже да се покаже най-вероятно как се работи с тези неща. Имаме даден текст, имаме букви и тук пъкваме всички букви, за да можем да не си играем, да не проверяваме малко големи букви, малко големи букви. След това обхождаме, т.е. с един цикъл от 0 до броя на буквите или големината на текста, на стринга. Обхождаме като всеки чар, можем да го достъпим от текста от индекс, нашия индекс. Това от чар, де факто взима
ключа, не ключа, ами номера на, номера на буквата в ASCII таблицата или в, UTF-8 таблицата и ги се равнява дали, този номер е между A и Z, понеже A и Z примерно са от, не знам точно какви, но да кажем между 23 и 59, понеже има 26 цифри и ако кода на нашия чарактер е между тия две цифри, това значи, това е буква от нашата азбука. И ако има, такава буква, ако е сетната, просто увеличаваме нейната стойност, ако няма, добавяме на единичка. И какво получаваме в, letters, ами за всяка буква, колко пъти се среща в нашия, стринг. Array functions. Имаме няколко типа функции в, масивите. Какво представляват те? Ами, една от тях е sort. Как да сортираме масив или как да подредим нашия масив по, примерно, по лексикографска подредба или пък по номера на, елементите. Примерно тук имаме с languages пример. Когато дадем sort на даден масив, който е с елементи, стрингове всички, той ще ни го сортира по лексикографска подредба. Както виждаме тук, първо идва HTML, после Java, после JavaScript, накрая PHP. Ако, приложим с функцията sort върху масив, който е от числа, постчисла или по-скоро интегери, то ще ги сортира по 1, 3, 8 по, стойност. Но какво ще стане, ако имаме числата и накрая имаме някакъв стринг, къде ще ни подели по този стринг? Най-отзад или най-напред? Добре, най-напред. Нека тук ще кажа echo json encode. Така беше. Само ще тази табличка искам да я разкарвам, понеже ми пречи. Виждаме, че ни, добавя нашия стринг най-назад. Някой ще познава ли какво ще стане, ако тук имаме минус 20? Ще след теста. Моля? След теста се върши. Тоест, текста ще е преди минус 20. Ще минус. Минус е кода. Всеки стринг де-факто тук се става на нуличка. Примерно имаме тук минус 1, минус 1 и видаме, че е минус 1. И ги подрежда на текстове всички, да? Ами, то прави, стринга го прави в, число. Ако са два стринга с различни букви, как ще ги подрежда в начало? Два стринга са с различни букви. Да, лексикографски ще подредите стринговете. Ами добре, тук имаме D, имаме и J. Покатенирайте се. Добре, обръка кодищите. Ами, значи да. J2 е предишни. J. Ама да размени ги даже. Тук е за сега по него. Обаче по-става, тук имаме 3 минус 20, и тук някъде е 4, и тук да е 220. Те ли какво се получава? Имаме, т.е. стринговете го разбери числа по някакъв начин, както то сметне за правилно, и си ги подрежда. Става работи. Защото ами, де ли работи с Java, не съм го JavaScript не работиш. По принцип, тук е малко по-културно от JavaScript и числата не, ги подрежда по стринговата репрезентация, т.е. 11 не е преди 2. Така че тук можем да му се доверим малко повече. С тези извръщения предполагам няма да се правите. Знаеш
знае, може да е полезно. Да, може да е полезно, просто е показано, за да знаете какво поведение има. Кейсо, какво прави? Имаме асоциативен масив, просто подрежда нашите елементи по ключ. Тоест, взима нашите ключови и ги подрежда по лексикографска подредба. Това са Стоян, Пенка, Мария и Стенли, след като кажем Case of Students и стават Мария, Пенка, Стоян и Стенли, т.е. Стенли и Стоян. По наша лексикографска подредба, това е Case Sort. UA Sort. Ако искаме даден асоциативен масив, прено имаме Гошо, Мими, Пешо и Зази, да ги сортираме по грейд, така да кажем. Примерно, в нашия случай, всеки от вас има някаква оценка от даден изпит. Но някой може да се е бил направ. И примерно, Гошо има 3.55 на JavaScript или на PHP, Мими има шестица, а Пешо има първия път тройка, е бил се на поправка, изкарва 3.50, после се е бил на още на поправка, обаче изкарва 3.40. А Зази, не знам какво по национално си това име, но се е бил на 2 изпита, първо е скарал 5, после 5.26. И тук какво се опитваме да направим? Ами на всеки студент да му вземе максималната оценка, независимо дали е 1 или 5, или 3 или 5. Тоест, тук трябва да се получи това. На Гошо взимаме 3.55, на Мими 6, на Пешо да вземем 3.50 и на Зази да вземем 5.26. Как става това? Ами има една функция UA Sort, която де факто сортира наш масив по наша функция. Как го правим това? Ами function AB имаме first и second. Като first и second де факто ще ни пазят нашите максимални оценки. И тук какво правим? Ако A е масив, какво значи това? Ако примерно Гошо, стойността на Гошо е масив, взимаме максималния елемент от масива. Ако не е масив, както е в случая, просто взимаме стойността. И това става, това по принцип, тая функция минава през всички двойки стойности и ги подрежда по някакъв начин. За секунд същото и ние като върнем first минус секунд, де факто това означава подредим първо. Ако върнем минусово число, ще нареди втория, т.е. по-малкото шегисти. Ако върнем минусово число, ще размени елементите, ако върнем плюсово число, няма да ги разменим. И след това, като кажем echo json encode, де факто това ще ни подреди. Имаш предвид, едното ще е ascending, другото е descending. Да, към Z и от Z към A, това винаги ще е сортиране в ascending, де факто ще е това. Ако да правим second минус върху, ще стане descending. Взираме нашите хубавци и виждаме, че първо ни изкарва Пешо, Гошо, Зази и Мими. Което означава, че Пешо е първи с 3.50, Гошо 3.55, Зази има 5.26 и Мими има 6. Ако кажем second, както казах, second минус first, ще не ги... Ами не, точно понеже се явно се бърка и примерно не може да ги вземем точно така както е. Тоест, трябва да кажем първия минус втория, понеже като ги обхожда, ги обхожда по... Не знам точно какъв им е алгоритъм, ако го поменавате, но се бърка, когато кажем втория минус първия и не може да ги подреди. Тоест, то се опитва да ги подрежда, но не минава през... Начинът, по който минава през тях, не го прави точно така, както искаме да се получи. Моля? Точно в бъдки е... Моля? Добре, как може да взема обратно? Реверс? След като го сортираме реверс? Да, то в принцип има и... Тоест има и функции, които наобратно сортират, но точно... Аз със
Добре, мисля, че нататък има някакво подобно примерче и някаква подобна функция. Как да мръхнем два масива, това е следващата. Имаме два масива, просто искаме стойността на втория, да ги добавим за стойността на първия, казваме ари мръч от първия и втория и дефакто тази функция не връща в първия добавените масиви, т.е. мърджените два масива, като yellow, red, pink, magenta, black, brown, purple and blue. Дефакто не ги сглобява един за друг. Слепи. Моля? Няма значение, т.е. това си има си. Това си е масив обикновен, като не е обикновен масив. Просто елемент на един слайд, елемент на другия. Да, просто ги добавя един за друг, залепя ги. Не прави сечение. Не, не прави сечение, просто ги мърви да джойнва ги. Както пише тук, append element на няколко масив. Import, имаме също така функция, която какво прави, имаме даден масив, казваме import, това е нещо като join в другите езици, не знам дали насякъде. Import, казваме от какво стрингче и даваме масива. И това какво ни връща, ами стринг с всичките елементи, разделени с нашия сепаретор, който сме подали в хора. Въпроси? Тук имаме още една функция, която според доста хора трябва да се забрани, да се отрежат, да се забрани де-факто. Имаме някакви хора, при някакъв масив, асоциативен масив, и какво прави екстракт от people? Ами прави ни променливи с имената, с ключовете от нашия масив. Де-факто това нещо, то е екстракт, ще ни създаде две променливи. Джон и Пешо. Само че тук трябва да имам долуче. Които Джон е равен на 5000, а това е равен на 300. Както виждаме тук, като кажем Еко Джон и ни изкарва 5000. Ами може да презапишем, лошото на това нещо е, че може да презапишем нашите променливи глобални или не толкова глобални. Също така, понеже знаете, ние хубаво да имаме много глобални неща, да се пазим глобални променливи. Да ги прави глобални. Моля? Това е в глобал. Ами да, т.е. ако тази функция извикаме в друга функция, може би, не знам дали ще ги сложи точно глобал или вътре функцията, трябва да се пробва. Но просто може да ти презапиша други променливи, а това не е хубаво. Ако масивът ти е от 30 елемента, ти де-факто ще имаш 30 променливи, които ще са тези както част в глобал. Ето тук имаме функция AirSort, която де-факто сортира нашия array в обърната ред. Както имахме sort, имаме и reverse sort, което сортира нашия елемент наобратно. Не 1, 2, 3, 4, ами 4, 3, 2, 1. Също така, мисля, че има и функции RAsort или RAsort, такива подобни, които може да им добавим наши функции. Наши сортиращи функции, чрез които да сортираме нашия масив. Имам прекалено много функции, за да ги покажем всичките, затова показваме едни от най-използваните. Ако се разровите, има доста аналогични функции, примерно както е AirSort, Sort, тук горе имахме KeySort, имаме UAsort, имаме USort, имаме ASort и така нататък. Сега прави различно, ако влезете в php.net, там всяка е най-обяснена какво точно прави, има примери, че може да разгледате абсолютно всичко. Тук имаме една функция ArrayFill, която де-факто ни пълни масив. Как ни го пълни, не знам дали го казах вече, но... Ами просто това е функция на...
работеща с масив и затова сме сложили тук. А преди това просто показахме по какъв начин може да се, може да се напълни масив или как се създава масив. И тук де-факто от 0 до 5 позиция добавяме стойността 4. Имаме малко стрингове. Следващата тема е стрингове, или какво да правим с тези стрингове, как да ги обхождаме, как да ги, да ги обработваме. Те биват няколко типа, с единични двойни кавички. Можем, ако е с двойни кавички, това не ни ескейпва разни, разни променливи примерно и не дестейва нашата стойност от тях за местна стойността. Те са mutable, което означава, че доста бързо може да работим с тях. Не са като стринговете в C-Sharp, нещо като да кажем string builder. Какво друго имам да казвам за стрингове? Да, могат да се правят с единични, с двойни кавички. Де факто двойни кавички, която имаме вътре, може да слагаме променливи. Това замества променливата със стойността. Интерполация също се повтаряме от някакво преди това. Надявам се да се запомни. Тук имаме кадровите скоби, които де факто, ако имаме нещо след, след нашата променлива, да, да не се взима предвид като име на променлива, като просто добавя като стринг. Това също малко по-бързо. Имаме един друг синтакс, heredoc синтакс, което го имаме почти във всички езици, като тук е с EOD, което де факто не маркира началото на стринга, а с EOD с точка запетая маркира нашия край на стринга. И всичко, което е между, вътре в това нещо, ни го смята като стринг. И ние вътре дори спейсовете не ги дисплейва. Това нещо, ако дадем таб навътре, два таба, също ще ни го дисплейне. Това ли спеше въпрос? Да, де факто, но и това е табове, да. Да. Това EOD, там да се обясни, че може да пиша на който си искаш. По принцип, да, той скейпва доста работи. Какво е идентификатор? Моля? Той е идентификатор, ако стрингът съдържа HTML, може да място на EOD да пише HTML, а това е разбавено. Да, и колегата го обясни. Също така, имаме, имаме name, правилно сложим име на променлива в нашия UOD, той ще замести променливата със стойността и по принцип на мен не ми харесва, честно казано това нещо, но ще рада дисплейнем по-голям текст, може да е полезно да кажем. Доста рядко се използва, как конкатенираме стрингове с точка, точка е равно е конкатенация плюс присвояване. Как се ескейпва даден характер, непозволена ми с наклона черта или бексваш? Unicode strings, ами това е нещо, някаква, да кажем, полезна тема в PHP. По принцип, by default, PHP използва 8-битов характер encoding, което ако сте забелязали в някои ситуации, ви чупи encoding, ако пишете някакъв български стринг. Примерно или на някакъв странен език също ви се дисплейват някакви карикатили. Хубаво е да се използва Unicode, Unicode character set примерно, или пък да казваме къде ни беше нашата функция. Ето имаме една функция, която какво да използваме, MB internal encoding, което какво ни казва? Ами, вместо да използваме примерно функцията substring, използваме mb substring и де факто това mb substring използва нашия, нашия encoding, който сме казали ето горе, UTF-8. Ако използваме функцията substring, мисля, че отзад също може да се добави накрая какъв character set да използва, но най-добре някъде е най-отгоре да си кажем какъв е нашия internal encoding. Другото, което можем, другия ред, който е хубаво да добавим, де факто се тия два. Относно да не се пристъпи encoding. Примерно header, content type, text HTML, charset, UTF-8. Това де факто казва на нашия браузър, ако той не си го разбира под разбиране. Какво значи това последното, което казах?
Ами, някои браузъри в момента нови, Chrome, не знам дали всички, но специално Chrome, като види някакви странни характери, автоматично мисля, че се преобразува енкодинга на UTF-8 и прави някакви магии там, които може да направи така, че в даден браузър да ви работи енкодинга, в даден браузър да не ви работи. Така че ако правите някакви подобни работи или пишете това нещо или в HTML-а си, в MetaCharts и UTF-8 примерно, или Doctype, ако имате, също мисля, че това помага да енкодинга да ви е UTF-8. Да. Кирилицата се броеше за два символа. Що се слуша? Така срещал съм го и с форумите и чекаме има проблем. Валидира си форма, дава и 20 символа, пък като се забират само 10. Ето тогава беше като в браузърът се презентира като някакви рутлифи и така разбираш, че факто те стандарти и институтивите. Мисля, че ако чарактер сета си е различен от UTF-8 или правилно е да кажем 8 битов character encoding, което де факто съдържа по-малко на брой характери и за да дисплея е по-голям. Може да говоря да, глупост в момента. Да, по-два бита за да... Да, за дисплея е даден характер. Сега, нали, може да се облетат в някъде, но по принцип, ако се използва UTF-8, няма да имаш никакви проблеми никъде с никакви encoding. И затова е хубаво на всяка да се слагаме характери. Как да обработваме дадени стрингове? Ами, имаме една функция str-post. Де факто, тук показвам някои функции. Тия функции повечето са същите като в C++, да кажем, или C. Те са останали някои от там, има ги половината, да кажем, или не знам дали всички, но са подобни. Тук, примерно, str-post, какво прави? Ами, ако имаме, даваме някакъв стринг, даваме и какво търсим в нашия стринг, ако искаме да намерим нещо в нашия стринг, примерно, тук имаме даден стринг, to be, or not to be, is the question. И търсим думичката dead или стринга dead и това ще ни върне на коя позиция или индекса, на който започва нашия dead. По-скоро е този индекс тук. Виждаме, че казваме echo от str-post и нашия стринг и това, което търсим и то ни казва, това се намира на 16-ти индекс. Този 16-ти индекс е точно първата буквичка или е тая, откъдето започва нашия, на това, което търсим. Ако не намери това, което търсим, просто ни връща false нашата функция. Имаме str функция, която какво прави? Даваме някакъв стринг, даваме нещо, което търсим и това третото, ще го гледаме след малко, и можем да, де факто, ако в примерно this is madness, както виждаме тук, търсим is space, това ни връща, тая функция, ни връща всичко от това, което намери до края на стринга. Ако кажем true, де факто това ни връща всичко, което е преди стринга, намерените преди стринга. Стана ли ясно? Добре, нека го пробваме. Имаме PHP, само да се отворя. Имаме to be or not to be, is that the question. И когато кажем, че търсим dead, или ако търсим B, стартирам и виждам, че не връща 3. Първо не връща 3 преди буква. Виждаме, че не връща 3. Кое е това 3? Ами 0, 1, 2,
2 на трета позиция, или 0, 1, 2, 3, започва би. Кажем от нещо, което го няма, не връща фолс. Сега това, което беше малко по-странно, какво прави STR, STR? Ами, this is madness. И първото нещо ще ни изплюе всичко, което е от тук надясно. А второто нещо ще ни дисплейне всичко, което е от тук наляво. Понеже тук отпред имаме и space. И тук има space. И първото ще ни изплюе madness. Madness, само че с плюс, плюс is. Следващото ще ни изплюе само this. Както виждаме, is is madness. Някъде. Тук къде сме. Това е малко странно поведение, ще се покажа. Is is madness. Това ще е първото от this. Да, понеже, имаме интервали след двете, да. И след двете интервал, да, това ще е първото. Добре, разгадахте къде е разходното. Ако примерно имаме тук med, ще видим, че не изкарва med. Ако кажем тук true, ще виждаме, че не изкарва this is с space накрая. Виждате къде мига. Един space след S, след не S. И това... Дефолтният параметър всъщност последния е фолт. Дефолтният е фолт, да, де факто винаги, ако не, зададем параметър за последния параметър, то ще ни вземе от стринга, който сме казали, на дясно. Включително с него, да. Благодаря. Да. Substring, какво прави на даден стринг, казваме от дадена позиция до края на земя. Тоест, това има пак много варианти, така че по-добре да го покажем. Примерно, имаме A, B, C, D, E, G, H, A, G. Примерно. И казваме, дисплейни ми, че ще си закоментирам, за да не се бъркаме. Дисплейни ми, стринг от едно. Какво прави това? От първа позиция нататък всичко дисплеева. Както виждаме тук, A-то е изчезнало и от първа нататък всичко дисплеева. Ако кажем от 5, ще почнем от пета позиция, F до края. Можем да кажем от примерно втора позиция, 3 елемента, което ще вземе 0 първа. Тая е нулева, тая е първа. Не искам да те местя. Тая е първа, тая е втора. Де факто почваш от втора, взема 3 елемента, като от тук ще почне и взема 3 елемента. Можем да почнем от минусова позиция. Познайте, ако почнем от минус 2, почнем, от къде ще почнем? Ще почнем отзад напред. Тоест, минус 2 означава това. Това е минус 1. Да, превърта. Ако искаме да почнем от... Ако искаме да вземем последните 5 елемента, де-факто казваме минус 5. И не взема последните 5 елемента, понеже започва от минус 5 индекс и кара до края, да. Ако превъртиш по-голяма стойност, примерно вземаме до минус 15. Ами нека да видим. Ако кажем минус 15, де-факто започва от първия елемент. Мисля, че покрихме всички случаи. Ако измислите някакви, ще дадете въпрос и да вземем. Стана ли ясно как работи това? Понеже малко странно с тия минусчета. Просто когато има минус, започва да бъде отзад напред. И ако не зададем следваща стойност, взима стринга до края. Ако зададем някаква стойност, де факто втория аргумент на нашата функция ни казва откъде да започне. Ако е положително число, брой от ляво на дясно, ако е отрицателно, брой от дясно на ляво. Третата стойност казва колко на брой елемента да вземе.
ако... Как да вземем даден чартер в индекс? Ами просто също както масивите. По принцип може да разгледаме стринга като масив, примерно 0, първи, втори елемент взима ни пи. Ако кажем четвъртия елемент, ще вземе и. Сътърлен е друга функция, която ни връща броя на, чартерите в даден, стринг. Това мисля, че няма толкова да го обсъждаме. Софтуер университи, очевидно е 19 чартера. Имаме STR Word Count, което де факто ни връща колко на брой думи има в даден стринг. Как го прави? Ами всичко, което явно се брои, всичко, което е, буква някаква, или сплитва по другия начин да си го обясним, че сплитва по нещо, което просто не е, буква, т.е. не е поредица от букви. И взима България, Бразил, Италия, Германия. И не връща 5. За цифри. Моля? Ако България 6, да, добре, не е. Или само 6-тица, да ще вземе. Ако кажем, искате да кажем тук, така ли? Да. Германия 6. Германия 2. Да. Не знаем, че имаме 5 елемента, понеже 6 не е стринг. Ама Германия. Защото 6 е цифра, но не е дума. Ако имаме нещо подобно, Германия го взима, но не знам дали... Просто бори това за дума, въпреки че, завършва на двойка. А това в 6555, ако има една буква, очаква. Нека да видим. Такива странни случаи, между другото, ако искаме... Значи, ако има буква, хваща. Значи, вижте какво прави. Двете буквички отделно. То сплитва по всичко, което е различно от поредица от стрингове. Де факто това най-вероятно го пише в документацията. Е, тук или ако си разговарям с PHP.net, най-вероятно някъде е описано това нещо, какво прави точно, какво му е поведението, при какви ситуации какво връща. Тук може да видим, че може да подадем само стринг, може да, подадем и формат, по който да ни посплитва, или пък някакъв чарлист предполага това, което да сплитва. Тоест всички тия функции имат доста, да кажем, оверлоуди. Примерно може с един параметър само да подадеш, може два, може три, което, нали, прави различни неща. Може да си ги видим всички тези неща в официалната документация на PHP. Също така можем да преброим символи, колко са дадени чартери или символи в даден масив, като поправи count chars. Казваме count chars от high, от стринга, и в кадрови скоби даваме номера на O в ASCII таблицата, т.е. стойността на, буквичката O в ASCII таблицата, която е 111, и де факто това ще ни върне колко, пъти на брой ще се срещне O-то, да. Буквата O. Нека да видим. Имаме Hello и Count Charles от High. Ако махнем това, нека видим какво се получи. Ами нищо. Ако дадем преди O, коя е всичката O и ако кажем 105, имаме 0. 104, пак 0. А не може ли да знаме самия чар в кавички, примерно, в този масив? Ами нека да видим. Мисля, че, не ставаше точно, но нека пробваме с скрол. Не, т.е. можем да кажем ORD ли беше? А, да. Което де факто не връща, превръщане колто в ASCII код и това ASCII код подаваме като индекс на тази функция.
Ето ги двете функции за превръщане. Имайте предвид, че понякога може да не са толкова точни и че това е че работи с взима ASCII value-то, което де факто не ни е Unicode value-то. Имаме си някакъв текст, взимаме ново на позицията, което е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, спейса, което не е 66 де факто. Също така дадена стойност може да я превърнем в чертер, но имайте предвид, че това е ASCII стойността, а не Unicode стойността. Можем да реплейсваме даден стринг. Какво прави това? Ами някакъв стринг. Какво да реплейснем? Тоест имаме даден имейл и казваме string replace, реплейсним ни big Наков, тоест е това. Искаме да го реплейсне с junior Наков в кой стринг. И де-факто Big Наков бива заместен от Junior Наков в стринга имейл. И като това ни променя нашия имейл, а ни връща нова променлива или нов стринг, който е с новата стойност. А имейл си остава същия. Да? Това да е символ на това стринга, повече като ще намали. Big Наков да има 4 пъти на всякъде, какво да замества? Ами да, тук пише Replace с All, замества всички. Ако тук кажем имейл, ще видим, че... имейл си е останал Big Наков, екзампл, а New Email де факто не връща функцията, т.е. то не променя наша съществуваща променлива, а не връща нова променлива с новата стойност. Тук, ако имаме два пъти Big Наков, ето, имаме Big Наков. Big Наков, Big Наков. И тук става Big Наков, Big Наков, долу става Junior Наков, Junior Наков. Ако може, ако искаме да сме само първи. Може ли да кажем string replace и да дадем примерно фърсите или да, само първи от срещата. Първи от всички срещи. Добре, виждаме тук search, replace, да, subject и накрая имаме count. Значи подадем едно. Сега, ако направим едно повторение, както каза някой. Ама трябва да имаме повече от едно повторение. Само че това не е... Нека да видим кой е аккаунт. Трябва да отвориш на референция. Моля? Ампърсан трябва да отвориш на едно. То някак? Или да може? Трябва да коментил си. За това проблем. Аз ще трябва колко пъти го е реплейсвано. Между другото, да, мисля, че някой колега в познато, като каза, count, т.е. тук пише или така писано, че това ще не върне колко пъти е реплейсването. И ако се опитаме да го дисплеем, мисля, че накрая, ако се опитаме да дисплеем echo count, ще трябва това да не е две. Ето тук накрая имаме двойка. Как да string replace? Ами, ако искаме да реплейснем само първата стойност, string replace php one, труден. И как да правото replace string като взема да стъкваме? Ами имаме... Стак оверфол е дадено като прекрит. Да, дефакт да използваме някакъв... Някакъв регулър експрес. Да бъдем с прекрит плейс, би трябвало да стане... Ако кажем прекрит плейс, аз бих не бъдем всяко. Ама и единичка трябва да сложиш. Къде беше това? Назад? Да. Имаме string.
Тоест, това е малко по-различни работи. Тук е майче с размляден израз, защото е зачудено. Да, да. Отвички, метър вглезен. Ами, тук някъде най-вероятно има и примери, че има обяснения. Имаме паттерн, в който де-факто не е нашия рендирекс. Имаме replacement, subject. И така. Добре, може да се пробваме след това. И replace, какво прави? Ами де-факто връщане, т.е. за case insensitive replacing прави, т.е. това значи, че ние кажем str и replace, заместине a с o в текста, всички a-та, независимо дали са малки или големи, т.е. те ще бъдат заместени в нашия стрик. Можем да сплитваме стрингове, като сплита какво означава. Имаме някакъв стринг, казваме стринг сплит от стринга, запитая, от коя позиция. От коя позиция искаме да почнем. Нека да го пробваме. Имаме даден стринг, казваме array сплит от текст и пет. После като кажем print f по-скоро на нашото масивче и виждаме, че това ни е replace, т.е. сплитнало ни е нашия текст по брой, т.е. първото нещо ни е hello, т.е. ако сме казали тук 5, т.е. сме ги сплитни по 5, 5 на брой. Hello ни е първия string или substring, който е с 5 на брой елемента. Взимаме ни втория substring, който е 5 на брой елемента, третия substring, който е с 5 на брой елемента и последния ще е с елементите, които се останат. Тоест, да, имаме някакъв string и това, тая функция string split, е факт, ние казваме колко на брой, на какви части да ни сцепи нашия string. На части, на 5 на брой части или как да го кажем, на стрингчета по 5 символа, да. Имаме си explode, което от даден стринг казваме му каквото е explode и то ни връща масив, който го е направил. Казваме експлоднини по спейс и той експлодва по тия спейсове и тия отделните елементи, които са това, това, това и това, ги бута като елементи на стринг, на масив, иска да кажа. Бута ги в един масив, като нулеви елемент е това, първи елемент е това, втори елемент е това и трети елемент е това. Както виждате, тук отдолу е изобразено. Какво имаме още? String to lower, всички символи стават малки. String to upper, всички символи стават големи. Както виждаме, JavaScript, всички стават малки. Парцал. Това може би някой имал предвид Паскал. Но не знам точно. Всички малки символи стават големи. Ако са били големи, се остават големи. И можем да променяме всеки характер на даден стринг. Също както масив можем да променяме. Казваме символа на коя позиция се... символа на тази позиция искам да го смениш с символа A. И де-факто вместо hello имаме hello. Значи да тук стрига е променяем, не като предъм тези. Да, да. Стринга може да бъде променен. Също така работим по-бързо с стринга, от някои други езици. Тук имаме string case CMP или string case CMP, или не знам как го прочета по-българено.
Това ни прави compare на два стринга, като това е case insensitive. Прави сравняването на стрингове. Имаме това нещо, казваме от Pesho и Pesho. Като кажем F10, само че може да кажем Echo и не връща 0. Ако кажем Pesho и Pesho и не връща 0. Долното е чувствително към. Трябва да бъде минус едно. Би трябва да върне в момента. Сега ще бъдем по-сериозно. Интус 0. Да, когато се върне, ще върне. Това е много странно. Повръща int 0 ако е 0 са еднакви, ако точно така, ако е 0 са еднакви, ако един е по-голям от другия, връща положително, ако другия е по-голям от ако направим странно пешо с пешо, връщане 0. Направим пешо А с пешо и пешо А. Тоест, първия, ако е по-голям от втория, каквото и да значи по-голям, каквото и да значи по-голям, не връща положително число. Втория е по-голям от първия, не връща отрицателно число, а ако са равни, не връща нуличка. Тоест, дори в C++, там къмпеерите, де-факто бачката работят по същия начин, като равенството го представят като нуличка, т.е. когато две неща са равни, става 0, ако едното е по-голямо, ако първото е по-голямо от второто, това, което се връща е положително число, ако второто е по-голямо от първото, това, което се връща е отрицателно число. Мисля, че в C-Sharp compare работи по този начин, като минус 1, плюс 1 и 0 връщаш. Така ли беше? Няма подавано. Тук също string compare, който си е обикновения string compare. Какво ни връща, ако кажем hello като са с различни главни малки букви, това ще ни върши върне false. Не, ако едно. Тук някой е дал много добро променче, защото той е удивителен, по принцип, доста бърка. Затова, ако можем направо да дисплейнем, ако се търпят към пея, добре. Защото той е удивителен, бърка малко и затова искам да видим какво прави точно. Ако, както виждаме, hello от hello са различни и не връща минус едно. Ако ги направим еднакви, не връща 0. Ако тук имаме главно L, примерно, това ще ни върне 1. Тоест, може да запомните, че нуличката са равни. Как работи това плюс 1, минус 1, минус 3, минус 38? Мисля, че ги преобразува по някакъв начин в техните ASCII кодове, примерно, и ги сравнява по някакъв начин. Но не съм напълно сигурен. Важното тук е, че когато се равни, връща нуличка. Тримването, какво представлява, от двете страни премахва всички спейси. Имаме даден стринг, или дадения стринг е това тук, горе. Като кажем трим, всички спейси да се премахват и не остава само това. 10 тия неща. Доста просто, мисля, че сте го използвали вече.
Кои да започнем с Regular Expressions? Нека да се починем вам. Ами, нека да продължим тогава с малко регулярни изрази. Една доста обширна тема е, ако се задълбавят, няма може да се... доста е големичка, така да кажем. Тук ще разгледаме малка част от нея, ще се проверяваме с няколко Regular Expressions. Ще видим в основи кое какво означава, но няма да задълбаваме напълно, нали, в абсолютно всички работи. Надявам се да ви станат ясни поне да разгледам основните работи. Тук има изписани някои от нещата, какво правят. Ще ги мина много набързо и после ще почна да показвам някакви работи в едно сайтче, което е примерно... Това е едно от сайтовете. Един от сайтовете за тестване на регулярни изрази. Те в принцип са доста удобни, понеже виждате вашия патърн, кое какво значи, отдолу можете да напишете някакъв текст, дали мачва на този патърн, ще видите много удобно. Дори там, всичко там ще разгледаме. Първо, какво е това? Ами, ако махнем това плюсче, това означава мъчни ми цифра. Тоест, всеки символ, който е от 0 до 9. Сложим плюсчето означава мъчни ми всички поредици от цифри, които са повече от една. Така. Второто нещо, какво правим, ами, мъчни ми буквите от А до Z малки или от А до Z големи всички. Добре, стига сме си говорили. Ето, хващаме се и това сайтче. Влизаме в него. И какво представлява то? Тук имаме някакъв текст. И имахме какво прави от 0-9. Ако го сложим в квадратни скоби, 0 до 9, виждаме, че не хваща това, ако мога да го скрия или да облича в някакъв начин. Вижда ли се мъртвилото всичко? Вижда ли се добра дата? Супер. Ами, ако кажем, примерно, в квадратни скоби нулечка, това ще ни хване всички нулечки. Тоест, всяка една нулечка по-отделно. Други да са една след друга, те то ще ги хване по-отделно. Ако кажем 0,1, това ще ми сега хване всички нулечки и единички. 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Де факто това ще ни хване всички числа, които сме ги изброили в тези квадратни скоби. Това същото можем да го направим по този начин. От 0-9. Тоест, хванем всички символи, които са между 0, между цифричката 0 и цифричката 9. Същото може да се получи, ако кажем наклона черта D. Де факто, това ни плаща всички цифрички от всички цифри. Това просто е съкратен запис на 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Моля? Хваща една цифра. Но една от тия. Една от тия, хваща. Да, точно това исках да кажа. Това е същото от 0 до 9 и другото наклонна черта D, D също е прави същото. Ако искаме да не хванем всички поредици от числа, трябва да сложим плюсче и както виждате, примерно тук без плюсчето, всяка една е по-отделно, а когато сложа плюсчето, това става цяло. Или тук пише 19 matches. Ако махна плюсчето, ще стана доста повече, 55. Това не е от 0 до 9. Ако искаме да прехванем някакви букви, примерно казваме A, B, примерно A, B, S, J, Y, примерно каквато буква искаме. Ако искаме да ни прехванем някакви поредица, примерно всички малки букви от A до Z, това начин става, като прихваща всяка една по-отделно. Т.е. мачва всички буфички, които са от A до Z, като има 329 срещания на такъв патър. Също може да селектираме и всички буфички от A до Z големи. Това нещо, ако кажем с плюсче, де факто ще ни прихване всички думи, които са поредици.
независимо дали между тях има пленка, точка, спейс и така нататък. Тук може да кажем в аниме числата от 0 до 9 примерно. Това е второто нещо. Ако кажем звездичка, това означава 0 или повече от 1. Ако кажем плюсче, означава 1 или повече от 1. Това е разликата между плюсче и звездичка. Първо това е някакъв, т.е. това е regular expression, първо за first name плюс last name, като между тях има space. Как да го направим? Ми имаме си A до Z, като така не почва. Така не е, т.е. ние, нашето име трябва да започва с главна буква. Затова имаме една буква, която е от A до Z. След това имаме от A до Z малки, като слагаме плюсче, понеже да хване всички, които са след, т.е. повече от една буква. Т.е. имаме една голяма буква и след това много наброй малки букви. След това слагаме space, понеже между нашите две имена трябва да има space и правим същото за второто ни име. Една буква главна, английска примерно, и след това много наброй малки буквички с плюсче. И това в момента не ми хваща нищо, но тук ако напишем Владимир Георгиев, виждате как не се мачва. Осветяване се. Ако тук нямаме спейс, това не ни се мачва. Ако Георгиев ми е малка буква, пак не ми се мачва. Трябва винаги на двете имена, първата ни буква да е главна, другите да са малки. Ако тук сложа голяма буква, пак ще ни се щупи. И по този начин можем да правим някакви прости регулярни изрази. Ако се заиграем, могат да станат по-сложни и така нататък. Наклона черта S, какво прави? Хващаме всички празни места или табулации. Това тук не е празно място, но е табулация. Като натисна Tab, и виждате как се получават не един, ами повече от по-голяма от спейса. Моля? Мисля, че не. Мисля, че не ги хваща. S. Т.е. хваща всички празни места и табулации. D, както ви показвам, хваща всички digits или всички цифри, наклона черта D. Ако кажем плюс, ще хване всички поредици. Т.е. без поредиците имаме 55 мача, с поредиците имаме... Да, поредиците са по-малко, отколкото всички числа, всички числа по-отделно. Наклона W мачва всички буквички. Ако кажа W тук и плащаме всички, в момента планах всички думи. Независимо дали са разделени с space или с точка, защото имам плюсче накрая. Ако махна плюсчето, всяка една буква в отделно ще бъде планът. Числата, това ще различно знак. Да, това ще де-факто всичко, което е различно от примерно space, плюс, минус, застайка, кавичка и така нататък. Ако искаме да хванем всичко, което е различно от буква, match as digits, казваме с главно W. Т.е. виждате как с малко дава хващаме всички букви, с главно дава хващаме всички останали неща. Това също става и с digits, т.е. имаме с малко D хващаме всички цифри, а с главно D хващаме всичко останало, което не е цифри. И когато с тия знаци, патърни и така нататък, почнем да ги обединяваме едно с друго и става толкова мощен нашия израз, че можем да направим всякакъв regular expression. Тук ни е даден един примерен regular expression за някакъв за интернационален телефон. Какво представлява той? Започва с плюсче. Т.е. ние имаме някакво плюсче. След това има някаква цифричка. Вижте дори сайтчето,
толкова е умно, че дори като посочвам нещо и не показва какво значи то. Първо посочвам дето и казвам, нашите мачи с N digits character между 0 и 9. Това нещо в къдравите скоби, значи когато селектираме примерно наклона D, това означава мъчни ми цифра или мъчни ми цифра. Нека да изтрия това. Мъчни ми всяка цифра и това да махна, мъчни ми всяка цифра по-отделно. В къдрави скоби мога да кажа мъчни ми всички цифри, които са създадена дължина. Ако кажа 3 тук, това какво прави? Мъчни ми всички поредици от цифри, които са по-големи или равни на 3. Тоест, ако видим тук не е мачнало 3, тук не е мачнало още 3, тук не е мачнало още 3, 3, 3, 3. Ако кажем тук 5, виждаме, че не мачва това, това и това. Тоест, поне 5. Мъчни ми всички поредици от цифри, които са с дължина поне 5 и между тях примерно няма спейс или някакъв друг символ. Тук можем да кажем и мъчни ми всички, които са с 5 или повече. Когато кажем 5 запетайка, казваме мъчни ми всички цифри, поредици от цифра, които са с дължина повече от 5 символа. Можем да кажем мъчни ми всички, които са между 5 и 6. Може да кажем мъчни ми всички цифри, които са между 1 и 6, между 1 и 2, между 6 и 7 и така. Т.е. това са няколкото варианта на къдравите скоби. Де факто, преди какво беше, имаме D+, което не мачкава всички, независимо от всички поредици, които са с едно или повече. А тук може да казваме с каква точно дължина трябва да са, или между какви граници да е дължината на, на нашата поредица от цифри. Нека да видим какво прави това. Значи започва нашия стринг започва с плюсче. След това има някой може да разшифрова следващите две неща, какво правят. Моля? Значи от цифра между 1 и 3. Супер. Значи имаме плюсче и казваме плюс 359. И това не се мачва патърна. Това по принцип не е нали валиден номер. Но да кажем, за да по принцип, за да се напише regular expression за само за, за всички валидни номера е малко трудно, понеже в различните държави има различни патърни за телефонните номера и така. Какво прави това тук? Някой може ли да каже какво прави? Отче интервал. Интервал или спейс? Тоест, ние може да имаме тук или спейс или интервал. Може и да няма. Да, нула или повече. И после имаме, не сме казали колко на брой цифри, може да са повече. Тоест, това е някакъв много прост regular expression за телефон. Може да се, лесно да се хакне, не знам дали е точната дума, но да не се... Добре. Какво можем да направим друго? Имаме примерно някакъв имейл, ето тук имаме два имейла, примерно. И искаме да си мачнем имейл. Как може да си мачнем даден имейл? Ами, какво може да направим? Имаме квадратни скоби. И казваме, как почва даден имейл? Даден имейл, какво може да има от начало? Само букви. Буквичка. Може и тире да има, може и долно тире да има. Значи, може да има буквичка, може да има долно тире. Дубовето покрива долно тире. Покрива ли? Ето, виждаме. Може да имаме долно тире, може да имаме цифричка. Какво друго може да имаме? Тире има, може да има средно тире. Тире може да има мила тире. Точка може да има. Да кажем, че има един имейл, може да има цифра, тире, точка. Ако го направим с A до Z,
малки, малко по-просто, за да се разбира. Примерно имаме, че може да започва, ако искаме нещо, че да казваме, че може да започва с нещо си, трябва да кажем поливка от началото. Примерно нашия регулярен ритъм може да прочетем какво означава поливката и всяко едно нещо, като го посочим, си има обяснение. И тук казваме, може да започваш само с буква. Имейла, да приемем, че може да започва само с буква. Понеже да кажем, че официалните правила за имейли от не знам си кой консорциум или група от фирми, които са го измислили, не всички го спазват и така нататък. По принцип има някакви официални правила как откъде, с какво започва имейл, какво може да съдържа, какво може да завършва, с какво не може да завършва, какво може да има след пломбата и така нататък. За да се направим правилен regular expression, трябва да прочетем абсолютно всички подобни правила, кое какво може, кое какво не може, с какво да започва, с какво да не започва. Това е доста трики. В интернет, по принцип, има много наброя regular expressions, примерно за имейл, за URL, но повечето от които съм пробвал, може би са грешни. В принцип, не всички прихващат абсолютно всички случаи, така че доста трудно да си направим подобни неща. Затова са доста на помощ ни идват тия сайтове, с които де-факто ако си изборим всички случаи, които може да покрием на наши имейли, и когато си пишем паттерн, виждаме дали покриваме всички. Примерно нашия имейл трябва да започва с буквичка. След това какво може да има или буква, може да има или буква малка, или буква голяма, или долна черта, или точка. Мисля, че точката е долна точка и долната черта може да трябва да се ескейпват. Може също да има цифричка, както казахме, от 0 до 9. Друго може ли да има преди клюмбата нашия имейл? Добре, ще сложим и тире. Ако сложа тук едно тире, би трябва да ми върви хвана. Тоест ето един някакъв странен имейл, който сме го мачнали. След това слагаме да има клюмбичка, задължително. И какво правим след това? Какво трябва да има? Някаква поредица от буквички. Примерно A до Z. Това може да се напише и по-кратко, и по-дълго, в зависимост от какви точно от тия неща използваме. Дали примерно A чрез Z е главно A, главно Z или дава контрол на плана W или на плана D или... Тоест, тук може да имаме някаква поредица от букви. Да. Точката по принцип е специален символ, да, той, нека се махнем това, ако кажем точка, това не мачва абсолютно всичко. Абсолютно всичко, мисля, че беше без нопред. Ако кажем точка плюс, ще видим, че не е мачнало всеки ред по-отделно. Т.е. той не мачва всички редове заедно, ми не мачва всеки ред по-отделно. Т.е. той мачва абсолютно всички символи без нов ред, което е наклонен на RS или наклонен на NDA. Също така, забравих, има примерно може да направим наклонен на D, което означава TAB. Има много такива изразчета, които могат да се видят, нали, допълнително, но няма да покажа примерно някакви неща, които могат да им бъдат от полза, не знам. Или пък основни неща. Те са прекалено много, за да покажем абсолютно всичко за кратко време. Добре, тук мачнахме след клюмбата някакъв пейс. След това, тук примерно, можем да имаме demo.softuni.net, примерно нещо от софт. Как да направим така, че тук колкото и да имаме примерно, да си ги мачваме. Значи, имаме някаква точка, която
се ескейпваме, понеже ако не я ескейпнем, ще се бори все едно казваме абсолютно всеки символ. Тоест, всеки символ, който е такъв специален в regular expression, спрямо те са точка, звезда, улипка, наклонена черта и така нататък, трябва да се ескейпва, понеже ако не я ескейпнем, ще се има предвид нейното значение по принцип, а не символа, който сме задали. В момента селектирахме точка, а след точката може да има E-Z и главно E до главно Z. Тия неща ще ги сложим в такова нещо. Ще кажем плюсче и ако кажем и тук плюсче, де факто това е нещо като група, така да кажем. Тоест с скобите задаваме група. Какво значи група? Ами към една ставам. Точка и след това някаква поредица от символи е наша група. И тая група е казвам, че искам да това нещо да може да се повтаря. Няколко пъти, да се среща по ние един път или повече от един път. Разбирате ли? Към тук мога да кажа да се среща по принцип, примерно, може първата, ако е някакъв мейл, т.е. mail.bg, това bg може да е между 23 символа, мисля, че. Или, то след новите, имаше нови домейни въведени, които примерно може да завършва на точка, примерно, фотографи, точка, кофе и така нататък. И доста не се разширява обкръга от това, което трябва да предваря, но да кажем, че примерно си мачваме някакъв подобен нейл. Не мачва, той е вторен. Защото ако го изтрием той и дадем дели, ще видим, че паща това. Тоест, когато кажем започва, тоест, той смята само на целия израз. Да, на целия израз. Това има предвид, защото той е на нов ред, преди него има нещо друго и не започва с това, което е. Виждаме, че е някакъв мейл. Кажете някакъв мейл, който мислите, че ще нещо би е регулярно да кажа. Не беше така логично, но логично беше, че имейлът ни почва с буква. Как да направим така, че имейлът ни да почва с буква? Да мачва всички. Да мачва само. Така да нарече, трябва само първата буква да почва тя да няма да гледа. Микронна буква само. Ами, това, което сме написали тук е, че трябва да започва задължително с буква. Да, но разбирам, че трябва да започва с това целия израз, не съм написали. Ако напишем тук 3, ще видим, че не ни мачва. Тоест, първите скобички са за буква. Да, да, да. Тоест аз казвам, трябва да започваш с малка или голяма буква. Нищо друго. Ще видим каретката. Моля? Ще видим каретката. Тия тук квадратните скоби? Къщичка. Ами, де-факто сме казали, за първата че буква трябва да е да си по. Тоест, това не е започва, ами хвани всички, които с... Той вече го търси вътре в самия израз. Да, търси го вътре в самия израз. Малко е странно и за обяснение, за всичко, но... Някой има ли въпрос, предложение, ако има нещо друго да покажа, някакви, примерно... Нещо друго да си мачнем. А как може да мачнем всичко останало? В смисъл да сложим нот. Освен това е. Какво освен? Всичко освен този имейл, който сме намерили, да мачнем всичко останало. Т.е. на обратно, все едно слагаме логическо нещо. Значи искаме да мачнем всичко, което не е имейл. Да, в смисъл целият останал текст. В смисъл да му сложим все едно удивително. Трябва малко помощ тук. Понеже не съм специалист по regular expressions. Специалните символи. Въпросителната какво? Моля? Не се използва и въпросителната. Въпросителната е 0 и е повече. А 0 и повече. Тоест, може да имаш... А не, като звезда... А звездичката беше един или повече. Не, значи едно повече е 0, другото е един или повече. 0 или 1. Да, значи въпросително е
нула или едно, звездичката е едно, не нула или повече, а плюсчето е едно или повече. Да. Стана ли ясно? Трябва да внимателно. Малко е странно, понеже не всичко сме описали тук и малко го караме на спомени. Спомени от това, което се сещам. Искахме да кажем много всичко, което не е това. Може дори да е някаква дума, примерно, в текста, която да мачнем всичко друго в текста, освен конкретното. Ама ставаше ли пак с тази къщичка, там обаче не е отпретен? Къщичката е започва с... Ако е сложи в... Да, ние да можем да направим и така, мисля, ако сложим това всичко в група и ако кажем нот, искаш да е пред това, да? Вътре в скобата тук. Ами за всичко, ами дава ли го, не. Някой каза минус, че ако сложим тук минус 4, добре, тук не затруднихте. Въпросителното исках да ви покажа да го прави. Как може да го видим? Нека да мачнем примерно URL. Тук имаме два URL-а. По принцип, нека видим как може да мачнем в момента URL. Казваме, че нещо искаме да започва. Добре, някой може да ми помага. Как да мачнем URL, който може да започва с HTTP, може да започва с HTTPS, може да започва и само с www. Групички създаваме три групи с или между тях. Да, или не съм ви го показал, някои са се интересували предварително. Значи имаме HTTP, нека да сложим това тук, за да видим, понеже сме казали започва, ще го сложа от началото, а другото после ще пробваме с него. Ако искаме да мачнем и HTTP или HTTPS, в момента с HTTPS не мачва HTTPS и не мачва HTTP. За да направим така, че да не мачва и двете и да пишем най-малко, т.е. да не пишем това, Можем да направим и тук въпросително, което означава, ти трябва да започваш с HTTP, S може да го има 0 или повече от 0 пъти. 0 и 1. Така ли мислиш, че е това? Да, въпросителната е. Да, мисля, че си права, защото ако имаме тук въпросителен, то въпросителен не означава ли пак 0 или 1 път? Да, въпросителното означава 0 или 1 път. Супер. Ако сложиш още S-чета, няма да хвата. Няма да знае. Тоест, в момента си направихме матча, който ни хваща с H3, който започва с HTTP или с HTTPS. Ако искаме след това да продължава с две точки, примерно, наклонени черти, това ни е единия вариант. Как да направим така, че да започва? Тук трябва да кажем или дао, като това нещо трябва да е тук, нали така? Тоест да започва с HTTP, може да има S, може да няма S, само един път, продължава с две точки на клони черти, ако е HTTP или HTTPS. След това, също след HTTPS или HTTP, две точки на клончек, може да има пак дава. Може цялото да започва с дава. Ако го сложим в скобички и сложим една въпросителна до него. Да, кое да сложим в скобички? Това дава. Сложим една въпросителна. Нула или веднъж. Така, не? Не ми предполагам, че дао.
това нещо тук имаме или затова не го мачва. Ето така. Добре, нашия URL може да започва по този начин. Какво трябва да има след DAO? Трябва да има точка. Само че къде да я сложим? Тук. Значи това може да започва или с това. Ако направим така, и това също е въпросително. Искам да направя така, че да пиша най-малко и да мога да мачне URL, който да започва с www. Само, без HTTP или HTTPS. Тук в момента нашия URL, ако махна HTTPS, трябва да може да започва. Добре, няма да си играя да го пиша колкото мога по-малко, но ще се опитам да го напиша. Примерно тук мога да кажа или www. Ако го затворя това цялото нещо в скобички, би трябвало да ни мачне това, би трябвало да ни мачне това, би трябвало да ни мачне и www. Да, мисля, че това ще ни свърши като за начало работа. След това имаме някаква точка. Задължително или не. Виждате колко много варианти имаме на URL и колко много случаи трябва да прихванем. Ако нямаме DAO, не ни трябва точка. Тоест, ако имаме DAO, не трябва тук точка задължително. Какво друго имаме след цялата тази история, която изписахме до сега? Имаме някаква поредица от букви, нали? Имаме A до Z, A до Z, имаме и от 0 до 9. Това ще имаме някакви други неща. Може да имаме тирета. Може да имаме тиренти. Може да имаме... Чува се дали да не направят всички символи. Буква, домейна. Мисля, че домейна не може да започва с цифра. Ако напиша домейн... или URL... Паттер... даден URL, даден имейл може да съществува, кои са валидните. Тогава да се правим някакви регулярни експрешнъс, но в момента за тестови цели правим подобни неща. Добре, имаме някаква поредица от цифрови символи и тиренца, като ние не сме включили точка, затова не ни мачва точката. След това, да кажем, че имаме групичка от точка и пак същото нещо. И накрая с наклонена черта. Да кажем, че някой от... Това не ми е валидно, понеже трябва да го ескипна. Това не е един URL, който ако не сме сложили накрая... Тук може да кажем въпросителен, понеже да не гърме, ако не сме сложили накрая. Накрая на плана черта. Примерно, кажете някакъв softuni.bg. Прихващане. Ако имаме HTTPS softuni.bg, имаме www.softuni.bg, пак ми го прихваща. Сега не сме прихванали абсолютно всички случаи. Това не мисля, че може да стане. Моля? Има и използва се и долар, но кога се използва? Долар, че... Гекс. Ами нека да видим никакъв. Или по-скоро ние може да си го напишем тук. Пишем долар, че и видим и сочно ми какво пише.
обхваща края на стринга или края на, на реда. Ако multiple and flag са enablement. Какво трябва да значи това? Multiple and flag. Да, просто края на реда, де факто, ако имаме много ред в стринг. Това е моят предвид, нали? Добре. Искам да се вляза, да видя. Продължаваме се от една паролата. Бях си записал тук няколко regular expression. Първо това е един regular expression за имейл. Да кажа примерно долу-горе валиден expression за имейл, което виждате колко е дълъг. Първо имаме vlado@softuni.bg. Само че тук някъде escape-ването мисля, че е счупено, затова не го мачва. Понеже това, той експрешън съм го взел от C-Sharp код и там е с двойни кавички. При двойните кавички трябва да ескейпнем примерно наклонната черта и примерно когато се напише два пъти наклонна черта и... Чупи, да, чупи експрешъна. Може би съм забрал долечето. Ето Влада, цялото ни беге. Vlado.do, т.е. спрещаме доста варианти. Тук може да имаме mail.softuni.bg. По принцип, валидните regular expression са доста дългички и не са много лесни за писане. Но ако, примерно, тук имаме за URL expression, може и него да видим. Примерно, вижте тук как е направен. Започва с HTTP. Както аз го направих, с S въпросителен или FTP, т.е. тук прихващаме хем HTTP, хем HTTPS, хем FTP. Може да има DAO или FTP след HTTPS, може да има след точката, след DAO точка, може да има примерно буква или цифра или тире, след това плюса, да, може да има много наброя букви, цифри или тирета. След това има точка, пак цифри или тирета и така нататък. Имате ли въпроси по regular expressions, някакви предложения, да покажем нещо по-различно и така нататък? Ами, ако... Поиграх да си малко. Какво да наведем так, нещо да взема близките, нали, да извадим наш рефер за... Добре, имаме примерно. Осложнявам се живота. Ти го продължи. Освен това може да и с единични кавички, не само такова. Може и без. Това беше на. Може и без, нали? Подъгнато беше с единични издвойки. Да, но по спецификация може и да няма кавички в. След атрибутите. Нали? Какво е съдържанието между двата стага? Да, във това е по-лесно. Какво във това има? Ако започва с наклонена черта, има вътре А. Закона черта или по-скоро, ако ни е удобно нещо, имаме спейс, имаме рефрех. Всичко, което е между тия две неща.
Някой има ли предложение? Да. Да, кажете. Добре, си, че ход от затваряща скобка на АТО. Да. После има отваряща. И между двете имаме съдържание. Може би трябва всичко, което е различно от отваряща скобка. Всичко, което е различно между отваряща. От по-голямо или по-малко. Между това? Да. И това, така? Да. Или да, ще слагаме. Ако имаме и това нещо, това ще не счупи финансовото нещо, не? Еми, значи ще направим началото с са, да имаме и да стане ясно, че за това трябва. Добре, имаме архив. Тук имаме някакъв... Даже архив кръв. Значи може да сложим... Всякакви си го да има. За да може да повече да трябва да бъдем. Повече да ще го да има, каш. Добре, казваме архив. Равно. Имаме кавички. Тук може да имаме или кавички, или единични кавички, или space, нали така? След това може да имаме някаква буква от A до Z или от A до Z, нали така? И казваме плюсче. След това имаме отново кавички, такива или space. Това по принцип не е напълно валидно, понеже може да започва с такава кавичка, да завършва с такава. Ако имате предложение, очаквам, завършва с такова нещо. Вътре може да не е само. Моля? Може в хрифа да не са само. Добре, може да има и цифрички. Може и празни. Може и интервалите. Добре, може да има всичко. Да. Ами аз съм написала точка плюс, ама съм го сложила в рубичка, защото иначе... Иначе не става ли? Еми не, може би става, но... А как може да се отдели едната група от другата, от третата, ако ги направим на някакъв групи? Тоест искаме да отделим само това, което е точка плюс. Всичко, което е точка плюс. Което е обаче между другите. Между другите други. Между А, хитсред и така нататък. Ами, ние можем да кажем, примерно, мъчним това нещо и всеки път, когато го мачваш, ми го екстрактираме. Тоест, нека да видим, нека да видим малко функции, за да ни стане ясно. Примерно, имаме сплитване с регекс. Какво прави това? Ами, казваме, подаден регекс, сплитни ми по него. Тоест, имаме даден стринг. И казваме, по всичко, което е различно от символ, нали така, ми сплетни, т.е. текст, минус едно, какво значи? Минус едно е лимита, т.е. колко наброи субстринга да ни върне тая функция. Можем да кажем, върни ми само първия срещнат, върни ми всички срещнати, като всички срещнати, за всички срещнати трябва да дадем минус едно, което означава нов лимит. Тук накрая има някакви флагове, които може да се разгледат, някакви предефинирани флагове, които ни правят някакви неща. Примерно тук прек сплит но лепти. Може би маха празните, ако се получи нещо празно. Да, точно. И какво ни връща това нещо, когато го дисплейнем? Ами един масив, който в себе си има всички думички в масив, които нямат space, нямат запетайка, нямат точка, както виждаме. И така, т.е. това не е сплитването подарен регекс. И ние, ако сплитнем примерно по това първото на А, което дадем, и сплитнем по това второто, което е А в наклона на А, де факто то ще ни върне само вътрешността. Ама ако е това един огромен текст, примерно. Ако отстрани на А има друг текст, след това точно стане нещо. Да, обаче точно е втория, да кажем. Ако примерно след това имаме 5 параграфа. Ами добре, какво може да направим? Може да вземем substring от стринга, който свършва с наклона на
който започва с... Ами тук е малко тъпки по принцип, какво можем да направим? Нека да видим това. Можем да сплитнем. Ами добре, ние можем да вземем всички стрингове, които, примерно, започват с това, вътре в себе си имат всичко, което означава точка плюс. Точка плюс, така ли беше? Нещо бъркам. Тайм-аут ли ми каза? Какво значи тайм-аут? Добре, имаме точка плюс. Точка плюс обаче не мачва всичко. Какво може да имаме в ап де факто? Това ми е идеята. Мачваме целия линк и след това ще сплитнем примерно по това и по това. Така окей ли? Да. Валиден алгоритъм, нали? Като мачнем всички линкове, вземем всички линкове, след това сплитваме всички линкове по тия две неща и де факто ще ни останат текстовете във всички линкове. Нали така? И само в момента какво може да имаме в едно А? Може да имаме... Ами не точно всичко, защото то де факто ще не мачне и това. И ще не мачне и всичко, което не е до края на реда. Всичко до следващата отваряща скоба, защото тя да свърши от тези, че с целият този израз. По-малко за това уклоне на А. Да, макар иначе, така трябва да завърши принципа. И вътре всичко може да има. Не всичко различно има. Вътре има всичко различно от отваряща и по-голям и по-малко. Имаме тук нещо друго. Писва малко, за да видим дали не е бързен изгледа. Написано 80, май. Мачна ни и това, което може би не трябваше да го мачва, нали? Тук вътре може да имаме малки буквички, големи буквички. Жан плюс. Значи всичко различно от по-голям и по-малко. Реално това трябва да може да има вътре. Защото не това за нас е табло. Регекс. Понеже не помня кога е така беше различно. Удивително ли сте? Не, нека началото на след отварящата квадратна скоба, както е бак. Добре, супер, мерси. Значи, казваме всичко... Да, политика, нали? Което е зло. Не, това е без значение. Не, без... Някъде бъркаме, може би да не е точно тук. Имаме затварящо, след това имаме всякакъв символ различен от това, така ли? Match in character that is not in the set. Ако махна това, добре, тук ни се щупи, чупи ни се Regular Expression. Имаме затварящо, имаме всичко различно. Трябва да изслушам да скрипнем. Това ли? То в принцип мисля, че ние... На АТО. Кое е А? Нали на затварящите, так на А има наклонена черта. Тогава не изслушам, това е обратно на слушам.
Това всичко различно от... Аз се чудя защо въобще ми хваща и другите неща, след като съм казал различно от това. Гъркът е. Виждате колко са трики по принцип тия его експрешнъс. В принцип е доста играчка, пробваш, проба грешка и докато стане. Не изпита само проба грешка. Знам как е на изпит. Доста си е изпитяване, но все пак. Имаме нот. Това дали го мачваме и се решим. Да го направим джаски. И на рехи тяме. Да, ама не може да го помниш. Не може. Ами, различно, ако кажем така... Защо ми казват тайм-аут, не ви се чудо? Що значи тайм-аут? Значи чакай да сметна. Отнемам повече от 250 милисекунди, за да бъде екзекютор. Значи трябва да пламе някакъв друг ред. Всичко, което е малко, голямо, цикличка, един път. Искам да ми хванеш това нещо само един път. Много странно. Добре, нека разгледаме малко функциите. Видяхме как да сплитваме подаден регекс. Или по-скоро не сме видяли. Нека го разгледаме, за да не губим време. Имаме някакъв стринг, казваме сплитни ми по всичко, което е различно от буквичка и подаваме нашия стринг, казваме да нямаме лимит на колко на брой да са нашите думички и после дисплеиваме това, нашия масив, който не се е получил. Ако кажем, примерно искаме 3 символа, това ще ни даде само първите три. Имаме, т.е. какво виждаме, че се получава? Ами първия ни е де-факто мачнатия, втория също ни го е сплитнало ние по това, т.е. само по две неща. И всичко останало ни го е взело като един стринг. Това нещо ни е третия елемент. Понеже не сплитва по първите две неща, които не са буквички. И когато го направи това, ни се получава три елемента, които като третия елемент е всичко останало. Ако кажем по 5, ще ни сплитне по първите 4 неща и последния елемент няма да е сплитнат напълно. Тук какво имаме? Пред-сплит. Ако стърнем да видим това, пред-сплит флакс. Нека да видим пред-сплит флакс. Тук би трябва да има
обяснение за флаг. Ето тук има преексплит нови емпти, а флага е сетнат, само непразната стойност се връщат, ако имаме някакъв split delim capture, split offset capture, което се обясни какво прави. Те са само трички. Нямаш? Имаме, т.е. тук са групите, или какво казва това? Ами имаме една функция, мъчни ми всички в даден текст, всички групички в даден текст по този патърн. А този патърн има три групи. И върни в matches, т.е. това третия аргумент е факто ни е масива, в който ни се връщат резултатите. А тук накрая имаме някакви флагове, които можем да подадем. Какво правим тук? Взимаме текста и по този патърн, по този текст, тук ни връща резултатите. И тук даваме някакъв флаг, preset order, нали? Патърна ни е да ни хване всички неща, всичко, което е различно от група. Точката беше всичко различно от нов ред. Моля? Ако гледам тук, ако се го ставим, това ще не е нашето нещо. И тук имаме текст, имаме паттерн, казваме, мъжни ми всички по този паттерн. И тук имаме три групи. Едната група с въпростелени, мъжни ми всички поредица от символи, които са различни от нов ред. Или мъжни всички, които са пак същите, или мъжни всички. Де факто,
което виждам в момента, нулевия елемент не е целия ред и следващите три неща са ни сплитнати по тая правата чертичка, която е тук. Втория ред също не е целия ред, като след това пак имаме сплит по права черта. Третото нещо е Даяна били потълно в дизитези, а после ми е интересно защо е пъкнал целия ето е фактор от възрежда. Защото няма точка за това. Моля? Защото е точка на крата, направо да си възрежда. Това е? Да. Да има грешка в синтаксиса ли? Възможно е. Това е логиката да има плюси въпросително един до друг. Като едното казва един или повече, пък другото казва много или едни. Тоест, нали точката е точката всякакъв символ. Да. И после казваш, да не е един символ, ми е да е един или повече. И после въпросително да е 0 или 1. И после въпросително да е 0 или 1. Да. Това е нелогично, примерно грешно е просто. Де-факто сплитваме. Но добре, какво представлява патърна на де-факто? Патърна ни е това нещо. Тоест, казваме някакъв стринг, тоест имаме някаква поредица от групички, някакъв символ, който е права черта. След това също имаме поредица от някакви работи. Имаме наклонно там права черта и пак имаме някаква поредица от всякакви символи. Както виждаме тук, резултатите са три. Както в нашия текст 4, защото нямаме прави чертички, които не помачват на нашия патърн. Нашия целия стринг, който мачва на патърна, се явява нулевия елемент. Групичките отделните ги е мачнало във всяко следващо време. Всяко следващо елемент. Нека да видим какво не остава. Имаме реплейсване, което де-факто ни реплейсва подаден патърн. Казваме реплейснини, това нещо, от това реплейсване. Нека да видим. Ако го стартираме това, виждаме, че вместо тия спейсчета тук и запетайки, не е сложил тирен. Как го е направил? Не. Тук показваме. Кръгните скобички дефинират групата, която трябва да бъде ретърната като резултат. А 0, 1 и 2, де-факто, коя на брой група се мачва. И реплейсмента, де-факто казваме на второто тиренце, т.е. първото нещо, което ни е всичко, което ни е символ. Тоест, мъжни не се. Първата ни групчка де-факто е област. Втората ни групчка де-факто е на 20. А третата ни групчка де-факто е 2014. И казваме, първата ни групчка или не първата, ами понеже тук реплейсмента не е друг, казваме втората групичка, сложи тире, поставим първата групичка, сложи тире и накрая ми сложи третата групичка. Това стана ли? Имате ли въпрос по това? Понеже пак е малко странно. Значи имаме три различни групички. И ние дисплейваме за всяка една от групичките, това тук и това тук.
Тоест, първата групичка ни е август, втората групичка ни е 20, а третата групичка ни е 2014. И реплизмата какво казва? На къде какво да сложи? Примерно, коя групичка къде да я сложи? Де факто, първата групичка я сложи тук, втората групичка я сложи тук, третата групичка я сложи тук. И нашата първа групичка е август. Сложи я тук вътре. Между втора и първа и първа и трета има циренца, а накрая няма нищо. И де факто точно и резултата ни е такъв. Втората групичка, която ни е 20, идва на първо място, както ни е по този патър. Първата групичка, която ни е област, идва на второ място, както сме казали тук, с цирен между първа и втора. И третата групичка ни идва тук, която е тая, и има циренце между тях двете. Тя няма ли да хвана и запетайката на... Моля? Запетайката не е хваната, защото казва тук, хвани ми всички цифри, които са повече от една. И то де факто хваща само е това нещо. А тия двете ги игнорира, е тия нещо. Той е символ и той е символ. Малко грозно го нарисувах, но ги игнорира и замества твой патърн с този реплейсмент, като реплейсмента казва коя групичка на къде да се сложи. Също това нещо, което прави сходът за групичка. Точно, точно. Много правилна думичка за обяснение. Първо имаме област 2014, първо може да си направим тук с наклана чирче. И казваме, както виждате, 20 август 2014. Ако кажем тук 2, тук 1, става август 20 2014. Ако кажем 3, 2, 1, става 2014, 20 август. Сега по-ясно ли стана? Понеже патърна, това ни хваща първата групичка, това ни хваща втората групичка, това ни хваща третата групичка. Всичко, което е в скоби, де-факто ни е наша групичка. И после ние с реплизмата ние можем да знаем коя е първата групичка, коя е втората групичка, коя е третата групичка. Малко е странно, дори на мен от началото беше странно. Но така можем да реплизваме дадени на неща по даден патър. Има ли въпрос? Да, Когато кажем групичка, Не имаме тази група с плюс отзад. Тоест, ако е срещана тази група, тя се повторила три пъти. Там правеше функцията един масив, който показваше групичките, Искаш, ако тук има ключче, така ли? Да. И имам ключче, примерно тази група е била открита три пъти. Как ще бъде изобразено това нещо? Бих ли да го покажем? Първа. Имаме първата, която беше доста странна, както разбрахме, точка ключче на представя. Ако сложим breakpoint, това беше любимата ми грешка. Ако дам парисък сам, ще помня така да го дебърна, понеже ако ми се щупи в момента дебъгера, ще е много забавно. Моля? Да, обаче ви сте какво ми казвам. Нека да погледнем. Run, stop. Стопваме това. Контрол е да ми се успеше. Нека да те върнем отново. Добре, стана, супер. Резултатите не са много. Явно не мачваме такъв патърн. Няма значение.
Ами то е интересно, в принцип, но колко време ще ни отнеме, не знам. Защото имаме едни обекти, които след да говорим с малка, а това малко. Това са нашите очи. Първия нили, после след това ни ги изплитват от това нещо, като първата ни групичка де-факто е това, втората ни групичка де-факто е това, третата ни групичка де-факто е това. И така за всеки един от стринговете, и после ги тринваме, де-факто по този начин си Първо, ако имаме, както ако се сещате, примерно имате име, оценка, град, примерно или нещо подобно или училище, мачваме си ги по този патърн, примерно, и си ги групираме. И да факто на първа, втора и трета позиция от масива за всеки ред имаме всички стойности между правите черти. Така да го кажа. И след като си ги тръгнем, ние имаме тяхната стойност, защото може да имаме спейси. До това дори сме преподавали на изпита през сложност. Нали? Само че за... Това са класове. Класовете са един патърн,
който ние да справим нашия обект. Тук сме дали един пример. Някой, колко човека, класове, обекти. Вчера Марио набързо ми напред тях, миналия път май аз малко обяснявам. Ами класа е един патърн, един. Ако си представим, че нашия свят се гради на някакви обекти, хора, животни, вода, вода е малко странно, компютри, примерно коли и така нататък, нашия клас де-факто ни казва, колата или човека си има някакви свойства и някакви поведения. Какво значи свойства и поведения? Ако имаме един човек, human, хюмана си има име. Има си вещина, има си тегло, има си цвят на косата, има си цвят на очите и така нататък. Това всичко се явява като пропъртита или ние казваме в класа human имаме public name. И ние когато се правим човек, как се правим човек, ми казваме, първо тук даде ни пример скала, нека да разгледаме скалата. Скалата си има височина 12. Или тя се намира на някаква височина, във въздуха си представете. Казали сме, че тя просто, тя няма никакви други свойства, никакви други неща, освен че знаем на каква височина се намира. Може да си има и не, но да кажем, че не сме условия. И тя се намира на височина 12. Тя има единственото свойство или единственото поведение да може да пада. Скалата нищо друго не може да прави, освен да пада. И когато кажем, когато си направим ние скала, тя автоматично, всяка наша скала, която си направим, тя е с височина 12. Ние нямаме друг избор. Правим си скала и по дефолт тя не стои на 12 височина или на 1,20 метра. Може да се представим. И когато кажем падай, тя пада с 10 см надолу, автоматично. Когато кажем падай пак, тя пада още 10 см. Но всяка наша скала, която сме си направили, може да пада различен брой пъти. И така нататък. С тази скала е малко странно обяснението, но в момента такова е пример. С предния път го обяснявах с хора и с човеци и с обекти от типове човеци, но в момента имаме скали. Е, тук имаме студент. Тук е малко по-ясно. Имаме студент, който си има име и възраст. И имаме конструктор. Какво е конструктора? Ами всеки път, когато си правим студент, ние казваме, трябва ли, какво трябва да му подадем на този студент, когато го правим. Ако игнорираме тези неща равно на 0, какво се получава? Ние сме казали в такъв случай, приемаме, че тези неща не ги виждаме. Ние сме казали, за да направиш студент, задължително трябва да подадеш на студента име и възраст. Студент не може да съществува без име и възраст. Т.е. задължително трябва да си има име и възраст. И тук какво правим? Питър, равно на new student, Питър от 21. Аз ще го копирам това и ще го сложа, за да мога да показвам някакви неща. Махам за сега тия, да кажем, че в момента справя студент. Затринам всички тия работи. Правя си студент. Студента съм казал, задължително има име. Вижте, той обаче възрастта му е optional, което означава, че нашия студент задължително трябва да дадем име, но може да не ми подаваме възраст. И така е правя. Обаче ако изтрия и ако се опитам да създам студент без име, то ми гърми. И не казва, какво ни казва? Само ще правя да бъде, защото заради него ми казва грешките. Айде бе. Когато го посоча, в принцип ме показва това е грешка. Тук горе ли? Надолу, малко също.
По същата колонка става това долу. А, кое е там? Пише ми require параметър name. Де факто ти задължително трябва да въведеш name. Ти не можеш да направиш студент да имаш име на студент. Как ти трябва да направиш студент да си име? Но може да му дадеш само име, без да има възраст. Пешо. И тук, когато кажем Вардън от Пешо, или от Питър беше по-скоро, Питър. И де факто имаме нашия Пешо, който има age null. Тоест имаме студент с име без възраст. Ние също така, това се получава, понеже нашия параметър има дефолтна стойност, но и по този начин не сме задължени да въвеждаме втори параметър. Но можем да му зададем, че Пешо е на 21. Задаваме му и Пешо вече става с име Пешо и age 21, както виждаме тук. Можем да се създаваме различни студенти. Може да се създадем Марийка. Също да е нов студент, която да се казва Марийка. И Марийка можем да изменяме, примерно може да изменим на Марийка. Тук правим една function change name примерно. И тук имаме name. Тук казваме this от name. Или по-скоро трябва да кажем this от name е равно на name. След малко ще обяснявате защо става това. Значи имаме Петър и Мария. Можем да кажем Петър change name и вече се казваш Гошо. И след това, ако дисплейнем на Питър нейма, ще видим, че се дисплейва Гошо. Но ако дисплейнем на Марийка името, забравял съм на нейм, ще видим, че тя пак ще се казва Мария. Тоест, ние, ако се опитаме да разберем какво е това this, това this е нещо като референция към текущия обект, който сме създали. This е едно за Петър, this е друго за Марийка. И this означава текущия обект, който може да му променяме name или age. Странно ли е? Някои въпроси. Питайте, защото първият път е странно за разбиране, а не е толкова сложно в принцип. Въпросът е да се обясни добре, не знам дали го обяснявам добре. Точно в момента. Ако са private, ние не можем. Това са assess modifiers. Де факто казваме дадено property. Откъде може да се вижда. Има няколко типа модифайера, едното има private, public и protected. Ти сега от Java имаш getter и setter и там. Да, да. Тоест, има getter и setter и точно прямо може да се направим функция, която да ни връща името, може да се направим функция, която да ни сетва името. Ако напишем php getter вижте, имаме first build, само че return this, защото така. Добре, ще се копирам е това, искам да видя как става доста.
можем да се направим функции, чрез които да гетваме или да сетваме дадено property, което, примерно, функцията може да я виждаме от външния свят, но полето да не може да го виждаме, да не може да го променяме. Примерно, може да това change name да е достъпно само отвътре. Може примерно само да може да го вземем, т.е. да нямаме въобще change name, може да имаме само get name, примерно. И така нататък. Т.е. това са едни принципи, които ще разглеждаме може би в следващия курс, които принципите на инкапсулация, на и така нататък. Тоест, да имаме някакви данни в гласа и в нашите обекти, които не се виждат от външния свят, които не са нужни на външния свят, и ние да можем да ги променяме само и единствено вътре в нашия клас. Вътрешно. Примерно, ако имам компютър, аз да не му виждам вътрешностите и да не мога да пипам по вътрешните неща, ми само да ползвам функционалността, която на мен ми е нужна. Само да мога да пиша в клавиатурата, да използвам мишката, да виждам екрана, а не да виждам вътре как се върти хард диска, примерно, понеже това не ми е нужно, или пък да мога да му задавам скоростта и да се говори тя както си искам. Въпрос е? Стрелкичките са, забравих да кажа, това са същото аналогично на точка в C-Sharp Java. По принцип стрелкичките идва от C++. Там точно по този начин се достъпват пропърците, където сега ще ви изложа точно как действаш точка и стрелкичка в C++. Понеже двата варианта може да се използват. Тук единствено с стрелкичка може да достъпваме пропъкс, да действат по аналогичен начин, като точката в езиците, които сме научили до сега. Можем да се правим анонимни обекти, както помним от JavaScript, ние имахме анонимни обекти, които нямаха темплейт. Де факто, пешно, тук Twitter, има темплейт. Какво означава, че има темплейт? Той, когато се направи ние студент, той притежава две пропъртита и една функция, конструктор, автоматично. В JavaScript можехме да направим празен обект, който е с кадравите скоби. Тук може по същия начин, само че казваме New SD Class. В този начин ние справим празен обект, т.е. анонимен обект, който няма никакъв темплейт, няма не е инстанция на никой клас. И по този начин ние динамично задаваме някакви пропъртита, някакви функции и така нататък. В принцип и на инстанциите на даден клас можем динамично да им добавяме някакви работи, но не мисля, че е много добре в принцип. Анонимен обект, тук имаме някакъв person, който го създаваме като std клас. След това ние просто му добавяме някакво име, някакъв page и някакъв масив от оръжие, примерно. И след това дисплейваме персона. Дисплейваме с персон. Нека да го видим. Дисплейваме се като JSON персон. След това си създаваме или преобразуваме този масив в обект. И виждаме какъв е нашия обект. Ако отворим тук и виждаме, че само че тук ще си дисплея на направен вече, напълно на N. Виждаме, че първо имаме някакъв name на нашия person, който в началото нямаше нищо. Ние динамично сме му добавяли property name със стойност Chinese. Имаме някакъв page, който също му добавяхме някакви оръжия. Дисплейнахме персона. Той принцип е анонимен, но виждаме, че в момента има някакви пропъртита. Тук поправим някакъв масив, който е асоциативен, го превръщаме в обект. Де факто ние всички тия name и age ги преобразуваме в обект, той от масив става обект и от асоциативен масив се превръща в обект. Нашите ключове се превърнали в пропъртита на нашия новосъздаден обект. Тук също на нашия обект може да му добавим нова пропърти с нова стойност и след като го дисплейме, виждаме, че всичко си е както сме го задали. Имаме си name, имаме си age, имаме си Twitter.
Имаме едно друго нещо, наречено namespace. Те са, да кажем, група от... Значи, понеже може да ни се насъберат много класове в, в един проект, които да са тотално различни, да вършат различни работа, ние можем да ги групираме по някакъв начин чрез тия namespace. Това са някаква, някакъв... Да се представим, че имаме класове и различни кутии. Примерно кутия за класове, които работят базата данни, кутия за класове, които обработват нашите данни, кутия за класове, които дисплейват нашата информация, примерно. И всяка тия кутии са нашите namespace. И по този начин ние се организираме нашите класове по-добре, отколкото ако нямат някакви namespace. Понеже всичко ще не е, ще не е глобал. Не е глобал, ами няма да е толкова добре структурно. Също така, когато даден клас или дадена функция е в даден namespace, ние можем да я достъпваме, само че е малко по-странно по принцип. Ние трябва да слагаме префикса на namespace-а, за да можем да я достъпваме. Тогава, както виждаме тук, за да извикаме функцията get current interest in, в namespace calculations manager, ние трябва да, да кажем името на namespace, името на функцията или името на класа, зависимо от това, какво използваме. Ако искаме да достъпим някоя функция от същия namespace, правим с наклонна черта. Тук имаме даден екзампъл. Можем да го пробваме. Имаме някакъв namespace софтуни, който в него имаме някаква функция getTopStudents и нашия TopStudent не е пешо. Само един TopStudent имаме, нямаме никакви други. Пешо винаги е най-добрия. Имаме някакъв namespace NASA, който използва софтуни и TopStop софтуни Students. Вижте как го извикваме чрез софтуни, наклона getTopStudents. И когато кажем echo, де факто нашите топ студенти са ни се върнали тук. Ако тук променим пешо, връщаме някакъв масив от пешо и Марийка, виждаме, че не се връща array, а ако кажем тук print. Или вардо, само че вардо. И виждаме, че не са не се дисплейна нашия пешо и нашата Мария. По този начин нашите namespace може да ги използваме за да структурираме по-добре нашия код, за да изглежда малко по-добре, за да има по-добра структура, а не всичко да ни е на едно място и да не знаем кое това точно работа ни върши. Тоест, това ни помага за един от принципите separation. Тоест, да разделяме нашите неща на различни части, на различни... Да не, да, всички класове, които вършат една работа, да са на едно място, всички класове, които вършат друга работа, да са на отделно място. И така нататък. Т.е. use все едно обхваща, добавя целия клас отгоре. Всички неща, които са в namespace софтуни, дали класове или функции, да факто са в namespace, в този namespace. И ние след това можем да ги, да ги достъпваме чрез namespace, на клана черта или функцията или класа. Това е инклюд, това е вечето. Да, т.е. не е вечето. Да. Добре, какво разгледахме? Малко масиви, класически, обикновени, асоциативни, многомерни, малко градени функции, функции на стрингове, функции на масиви, какво е Unicode, малко regular expressions, позабавляхме се, видяхме, че е доста забавно. Имахме и функции, чрез които можехме да мачваме, да разплитваме, да реплейсваме разни стрингове по различни regular expressions, също така взяхме класове обекти, анонимни обекти и namespace-ите за началото.
Ами, мисля, че това е за днес. След това мисля, че имаме семинарче от 6, може би след 10-15 минути, което ще е доста интересно, който иска може да остане. Нека да видя. Ще се говоря за Laravel или един MVC фреймворк за PHP, чрез който можете много лесно да създавате приложения, да ги структурирате по добър начин. Нещо, което с нощи Марио показва как се прави, това е точно една такава, един такъв MVC фреймворк. Може да ви се навържа двата семинара, за да видите кое как се прави. Мисля, че лекцията или семинара ще бъде доста интересен. Така че, нека се забавляваме. Решили сме да ги навържим така, да видим, че ни остане нещо в главата.